Брук, спокойно. Изкарахме нощта. Колко време сме спали? Не знам. Дори не съм усетила как съм заспала. И аз. Дали, докато сме спали, не е минала спасителна лодка? Не, през нощта никой не търси. Сънувах Рич. И Хоуп. И Арджей. И Бриджит. И Рик. Бяхме вкъщи. Ей! Заедно. Брук, пак ще бъдете заедно. Няма да чакаш дълго. Трябва да потърся нещо за ядене. Например, палачинки и голяма чаша портокалов сок. Не ставай. Пести си силите. Аз съм скаут Орел, нали знаеш? Ще действам. Брук! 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 Изглежда, пак съм заспала. Нищо, почивай си. Намери ли нещо? По целия остров няма нито един ресторант. Предполагах. Обаче скаутският ми опит се оказа полезен. Мида? Половин. С нея събрах вода от листата. Доста време ми отне. Трябва да я пестим. Благодаря. Трябва да подостря нещо като копие. Да хвана риба. В това време ти потърси плодове. Добре. Ще те пазя от всичко. Трябва да се държим, докато татко ни намери. Нали? Няма да изложа баща си. Нито теб.
Така. Сега трябва да отидем да си търсим храна. Добре. Трябва да намеря и изворче, за да издържим, докато ни открият. Да. Усмихна се. Брук, ще издържим. Ще видиш. Томас! Какво? Виж! Томас! Виж! Какво намерих? Погледни! Капини ли са това? Виждал ли си такива? Яде ли от тях, Брук? Не, защо? Трябва да внимаваме. Може да е отровно. Умирам от глад. И аз. Но ако се отровим, това ще бъде краят. Нямаме нищо друго, освен вода. И плодове дори нямаме за храна. Колко можем да издържим така, Томас? Слушай, Страх ме. успокой се. Ще оцелеем. Ще ни намерят. Това не е краят. Ще ни приберат от тук. Кой? Какво? Къде? Тук идват ли хора? Има ли следи? Личи ли си по нещо, че ще ни спасят? Не. Идват. Брук, те идват. Нали? Искам да видя Рич. Искам да си видя момченцето. Искам да си отида вкъщи. Искам да си отида вкъщи. Ей! Искам да си отида вкъщи. Гледахте 2950 епизод на американския сериен филм